Привет от CutPoint. Ще направим едно кратко видео за сеченията в Navisworks. Как може да правим сечения в различни направления, да ги ориентираме, да ги преместваме и също така как може да ги съчетаваме с котировки и с запазване на изгледи в Viewport секцията. Нашите сечения се намират в секцията Viewport. Имаме бутонче, което включва Enable Sectioning. И когато включим Enable Sectioning, практически имаме възможност до 6 различни повърхнини, различни равнини на сечения. Като сега в момента е включена една от тези равнини, мога да избера, нали, съответната равнина, която е включена, нали, с лампата, да натисна Move и всъщност да определя къде да бъде това сечение. Също така, втора промяна, която мога да направя, е да избера Rotate. Вижте как се променя курсора и мога примерно да завърта в дадена посока съответното сечение, така че да пресека модела по различен начин. Ако искам да използвам съществуващ елемент, като например стена, която съществува, искам да я подръвна по нея, мога да използвам от този падащия списък Alignment to Surface и когато посочи съответната повърхнина, автоматично програмата подравнява сечението по нея и след това може да бъде изместено в дадено направление. Сега в момента сме всъщност успоредно, равнината успоредно на тази стена, която бяхме посочили. Също така имаме един списък с стандартните посоки. Мога примерно да избера фронт, така че да се озовем в предната част, нали, на сградата, така че може да преместим съответното сечение до мястото, което на нас ни трябва. Сега имаме възможност да включим и още една повърхнина. Примерно ще избера Plane 2. Тя се включва в долната част. Сега ще застана върху нея и ще видя, че тя е от другата страна. Бих могъл да й кажа тя да не е да изрязва отдолу, а да изрязва отгоре. Ще сложа от топ и съответно ето как изглежда нашето двойно сечение. Имаме две равнини на сеченията. Plane 1, което изрязва отстрани, и Plane 2, което изрязва отгоре. Така че може да се застане на някакво място, което ни трябва. И практически да го приемеме за дали, окей сечението. И сега може да разглеждаме различни части от нашия модел. Примерно и това стълбище мога да го разгледам. И бих могъл да добавя от секцията Review, мога да добавя Measure, като мога да заключвам по различни, Measure е котировка, мога да заключвам по различни посоки. Сега в случая ще измеря Measure между две точки, които лежат на тези две равнини, и мога да видя, че всъщност се получава Delta Y, Delta X и Delta Z спрямо координатната система. И ако искам само Y стойността, мога да кажа, бих искал Measure, само че да бъде заключено по Y стойността, и мога да кажа, искам от тук да измери до съответно неговата срещуположна точка. Точка. И ако искам да я запазя в, нали, да го конвертирам от котировка в такава линия, която ще ми подсказва всъщност как линия, която ще ми подсказва колко е голяма котировката, мога да конвертирам в red line, в червена линия, което представлява ето това нещо. В момента, в който го направя, забележете, се появи един изглед. Примерно, ако отида на стандартния 3D изглед, се махам от сечението и от котировката. Ако отида на ето този изглед, влизам в двете сечения с котировка и мога да го преименувам, примерно, на такъв 3D
изглед с сечение, примерно. Така че всяко време мога да се намирам някъде другаде и когато ми дотрябва да се върна тук, всъщност ето ме отново на сеченията. Всъщност в този sectioning tool имаме също така и Save Viewport. Забележете, когато леко се дръпна, тази червената линия изчезна, т.е. аз мога да примерно да слагам други оразмерявания. Иначе по всяко време, когато се върна в изглед със сечение, червената линия ще има, за да подсказва какво представлява. Т.е. тази червена линия има само единствено в този viewport. Друго нещо, което може да направим, е всъщност, ако избягаме от това сечение, мога ето от тази секция да запазя този viewport, да кажа Save Viewport, и съответно мога да го запазя под друго име 3D изглед. Така че отново, нали, не е необходимо да отивам на котировка и да правя на червена линия, за да ми прави viewport. Мога директно да запазя viewport без да имам линия, и вътре в него мога да добавям различни допълнителни неща. Примерно мога да сложа някакъв текст, примерно че това е стълбище. Окей. И мога да подчертая стълбището с такъв вид облаче, което да подчертая, че тук има надпис. Така че сега в момента сме нали, в такъв изглед, който е 3D изглед с различна нали, в различна позиция. Когато отида на съответното място, виждам котировката, а когато се върна на аксонометрията, виждам стълбище. Така че може да добавяме различни детайли, примерно надписи, котировки и така нататък, върху 3D изгледите в сечащ модел. А пък когато искаме да излезем от сечението, просто отиваме на стандартния изглед и се махаме от там. Или може да отидем на Sectioning Tool и съответно да кажем да не правим Enable Sectioning. Тогава ще видим нали, съответно изгледа без да е със сечение. Но ако се върна обратно нали, на изгледа, понеже съм го запазил заедно с сечението, обратно ще се върнат равнините на сечението. Това беше, което исках да ви покажа в Navisworks за сечения, котировки и изгледи. Надявам се да е било полезно за вас и да го използвате във вашата практика. Благодаря ви.